Отпечатъците на много култури и епохи могат да се видят навсякъде по българските земи. Тракийски светилища и съкровища, останки от култови римски сгради и храмове, християнски базилики, скални манастири. Уникалните природни феномени и невероятно красивата ни природа допълват богатството на българската земя. А народ с богато минало може да има и богато бъдеще. Време е да вземем България в сърцето си, да бъдем богати. Злато, диаманти и сребро. Свикнали сме да измерваме богатството в ценности и пари, но днес ще разказваме за сол, кал, луга и море. Тази част от богатствата на България, която се измерва в щастие и здраве. Бялото злато, това е поморийската сол, която се добива от поморийските солници. И черното злато, това е прочутата в целия свят, твоята уникалност, поморийска кал. Те са считани не само за национално, но и за световно съкровище, благодарение на изключителните си лечебни свойства и качества, които ги правят притегателни за хора от цял свят и изключително популярни. Водата е извор на живот. Незаменим природен ресурс, който страната ни притежава. Второ място в Европа сме по залежи на минерални води, което също не е достатъчно използвано до сега. България има много определени минерални източници, които лекуват определени и точни заболявания. Примерно хисаря лекуват заболяването на бъбречната система или стомашно-чревния тракт. Помори се опорно-двигателния апарат. Нареченски бани заболяването на нервната система. Банки за сърдечно-съдови заболявания. Водното богатство на България не се измерва само в количество, но и в качество. Благоприятното въздействие на поморийските басейни върху здравето е научно доказано. Уникалността се състои в богато съдържание на химични елементи и преди всичко на сяра, желязо и почти цялата Менделеева таблица. Но основният химически елемент това е сярата. Защо точно тук? Защо Поморие? Какво създава това уникално съчетание от фактори, които да допринасят за създаване на тази суровина с изключителни качества? Поморие е градът с най-дълго слънчево греене през летния сезон. Морската сол се получава само през лятото, когато е слънчево, горещо и не вали дъжд. Интересен е фактът, че един слабосолен воден басейн като Черно море, чиято соленост е само 1,8%, успява да създаде толкова концентриран продукт. Морската вода се просмуква за този северен плаж и по този начин формира очертанията на езерото, което през летните месеци завишава своята соленост 2-3 пъти. Достига от 3 до 5% или 50 промила. Водата от езерото продължава да пътува. Чрез канал тя се влива в тези големи изпарители, наричани тигани, в които продължава да завишава своята соленост.
Пътят на водата от морето през езерото, различните басейни и канали води до магичната трансформация. Специфичните химични процеси, в които човекът дори не участва, отделят различни примеси, които остават на дъното. Така, самоочистилата се вода по естествен начин тръгва по каналите, които се намират до пътеките на солниците и се влива в самите солници. В рамките от 7 до 15 дни, когато е сухо, горещо и не вали дъжд, във водата кристализира солта. Там се ражда солта, в солните градини. Добивът на сол е известен от векове по тези земи. Той е бил основен поминък на населението, привлечено в района от бялото злато. Музей на солта се намира близост до Поморийското езеро. А това е, може би, едно от най-голямите богатства на нашия град. Защото още в древността думи на Ана Комнина се приписват, която нарича Поморийското езеро свещено езеро. Музей на солта е пазител на древния соларски занаят, т.е. единствено и само тук на територията на страната може да се види старата анхиалска или поморийска технология. Тук се работи изключително дървено, ръчно, както 200 години назад във времето. Днес, чрез интересните инструменти, наследени от предците ни, узнаваме за начина на производство в миналото. Това са хирофтя, също гръцко наименование. Лавустрия, дървена лъжица, също гръцко име. И един много интересен експонат, така нареченото келеве или долап. Това е една дървена помпа, която е служила да се предхвърля солената вода от ниско към високо място. Във времената, в които хладилниците не са съществували, едно от най-ценните качества на солта е възможността й да консервира хранителни продукти. Свойство, заради което тя е била търсена и скъпа суровина. Поради тази причина част от заплатата на римските войници е давана и под формата на торбички сол. Оттам произлиза една много хубава дума в английския език – salary – заплата. Днес солта няма стойността на злато. Вече никой не воюва за нея. Днес с сол топим снега пред домовете си. А дори не се замисляме откъде идва, какво крие солта. Поморийското езеро представлява една естествена, солена, свръхсолена лагуна. Басейна с солена вода също помага за възстановяване на организма. Тя е подобна на Мъртво море. Източника е на 89 метра под земята. По соленост тя е 90-92%, а по богат химичен състав тя е доста по-богата от съдържанието в Мъртво море. Рядкото съчетание на природни дадености в родината ни трудно може да се намери в други географски ширини. Неслучайно минералното съдържание на Поморийския басейн дарява здраве и живот на хора от цял свят. В резултат на въздействието с морската вода се е превърнала тази кал, която е изключително богата на микроелементи, които могат да допринесат за възстановяване на метаболизма и правилното функциониране на човешкият организъм. Двата естествени продукта, които се добиват от Поморийското езеро, освен солта, са поморийската кал и поморийската луга. Тази жълто-кафява течност, гъста като олиото, напипане мазна, солена, много горчива и леко пеперижеща по устните. Известна е като поморийска луга, солнична или магнезиева течност. Тя може да се добива единствено само тук в Поморие.
Тук, където земята и морето се сливат в едно, си припомняме закономерности, които ловко се крият зад бетонните фасади в градовете. Сякаш вече забелязваме природните сили тогава, когато нарушат урбанизирания ни комфорт. Благодарение на 4 стихии на Вселената – огън, земя, въздух и вода, лекуват болните. Огънят е този уникален солен разтвор, наричан още медицинската луга. Водата, разбира се, са термалните извори, които само ние притежаваме и с които имаме възможността да лекуваме редица заболявания. Земята ни дарява с лиманната кал, която ние превръщаме в балнеолечебни процедури и, разбира се, уникалния за региона черен пясък, който само тук може хората да видят и усетят. И климатът, разбира се, въздуха, тези два бриза, които се смесват, т.е. черноморският бриз, както и бризът на Поморийското езеро, правят една съвкупност от климат, който е изключително полезен и подходящ. Затова поморийските съкровища се прилагат широко в балнеологията и медицината. Оздравителните програми на специалистите не се лишават от богатия набор от възможности за въздействие. С направените кални процедури в съчетание с водните процедури, не на последно място и процедури с поморийската луга, се лекуват голям спектър от болести. Това са болести на опорно-двигателния апарат, кожни заболявания, заболявания на периферната нервна система. Във времената, в които туризмът е един от най-страдащите браншове, Поморие развива огромния си потенциал не само като морска, културна, религиозна и винена дестинация, но и като център за балнеолечебен и здравен туризъм. Поморие разполага с цялата гама от всички, както ние ги наричаме, преформирани физикални фактори, които могат да бъдат в помощ на всеки човек. Говоря за водата, слънцето, кълта, лугата, комбинация с идеалните условия на релакс, почивка. Но сякаш традициите в туризма не са предпоставка за традиции в съхранението на природните богатства. Когато дадено богатство е притежание, ние сме склонни да го разпиляваме, да го откраднем, да го вземем и да бъде само за нас, а не да бъде за общо, за всеки един от жителите на града, на страната. Може би заради това е въведено регламентирано използване на поморийската кал в България. Това, което се използва върху самите пациенти, трябва да бъде възстановено в Поморийското езеро, да не се нарушава и фактически цялото екологично състояние и екологичното равновесие на самото Поморийско езеро. Малко хора знаят, че качествената кал или лечебната кал, която се формира в езерото, е от порядъка на милиметър и половина за година. През летните месеци тук се наблюдават хора,
които с баки, туби грабят тази кал. А те не знаят, че след като се изнесе кълт, самата кал е нетрайна. След 24 часа тя губи част от свойствата си. Незнанието създава възможности за нанасяне на допълнителни вреди, неправилното използване на калта може да навреди сериозно на здравето на човека. Трябва да бъде направено по професионален начин и съобразен с индивидуалните особености на организма, тъй като вместо полза понякога при неправилно използване на тези фактори може да има доста големи поражения на организма и след това да има допълнителни усложнения. Знанието, тази ценност на човешката същност, която помага на народите да съществуват, на човечеството да се развива. Аз знам повече историята за нашия роден град, пък и не само за нашите земи в днешна България, защото това са били част от културата на големи цивилизации. Говорим за античната гръцка култура, римската империя, а пък също и Византия. Като наследници на тези древни народи, българските земи разкриват древни познания за тяхната история и култура. Във всеки пласт от Поморийския залив попадаме на късове история, които разказват легенди. Най-ранните сведения, които има за града, се задържат в географията, като пише древногръцкият историк Страбон, който, споменавайки градовете по Черноморското крайбрежие, пише, че след Аполония идва Анхяло, градец на аполонийците. Анхяло от гръцки ще рече град, разположен близо до морето. Едва ли само морето е направило Поморийския залив център на стратегия в пределите на Тракийското царство. Оценени по достоинство, тези земи били предпочитани и по римско време. Самият император Траян в края на първи, началото на втори век изградил голям град при днешното Поморие. Това е бил най-големият възход на Анхяло в античността. Центърът е бил разположен на форумът, основният площад, където е бил съсредоточен общественият, културният, политически живот на града. Мощна крепостна стена е пазила живота на гражданите, а некрополът тихо криел душите на покойниците. Богатите дарове на безжизнените тела на знатни богаташи остават в земните пластове, за да разкажат днес за техните навици и ритуали. Откритата в района на Поморие тракийска гробница разказва за бита и традициите на времето. Тя представлява един синтез между тракийската култова практика и вече римската строителна традиция. Като свидетели на времето в музейната експозиция в Поморие, интересни предмети и артефакти, останали от местното население, събуждат любопитството на посетителите. Предмети, които разказват истории от тогавашното ежедневие, празници и ритуали. Монети с изображение на нимфи подсказват за добре развита търговия и връзката на местните с морето. Изящни мозайки говорят за стремеж към изкуство и красота. Красота, която сякаш е подсказана от природата. Намираме се на 5 км северно от Поморие, на едно прекрасно райско кътче. Плажът, който се намира пред нас, е един от най-дългите плажове по южното ни Черноморие.
с ширина около 50 метра и всъщност това е пясъчната коса, която разделя Черно море от Поморийското езеро. Поморийското езеро има богата флора и фауна. Установени са над 70 вида водорасли. Цели 269 вида птици могат да бъдат забелязани край Поморийското езеро. Заслужен повод да бъде обявено за важно орнитологично място през 1998 година, а от 2007 година да бъде включено в Европейската екологична мрежа Натура 2000. Територията, която е непосредствено до нас, всъщност е защитена територия, а като част от Поморийското езеро това е дом за хиляди редки застрашени птици и реално точно над нас минава един от най-големите миграционни пътища на Европа за миграция на птици. Всъщност те спират тук, почиват преди да отлетят отново на юг. Тук е Вия Понтика, един от главните маршрути на миграцията на птици от цяла Европа. Дали е случайно, че дори птиците избират това място като част от пътя им към по-благоприятен климат, не знаем. Но историята описва други важни исторически събития, на които са свидетели тези земи. Ахелой. В съзнанието излиза споменът за битката, която бележи едно от знаковите събития за България. Цар Симеон разбива византийските войски в битката при Ахелой през 917 година. Тази битка не е поредно сражение между българската държава и Византия. Основната цел на агресора е веднъж завинаги да бъде унищожена засилващата се българска държава. Великият български владетел лично води една от най-грандиозните битки в средновековната история на Европа, завършила с решителна победа. Броят на жертвите, паднали в сражението, не е известен, но местните вярват, че душите им са в най-добрите ръце. Още в първите години след Христа православната вяра силно присъства в бита и духовния живот на хората в района. На мястото на древно светилище възниква и един от най-почитаните манастири в Поморие и региона – манастира Свети Георги. Вълнуваща легенда за изцеление е свързана с неговото изграждане, а храмовият празник, 6 май, и до днес събира вярващите. Нека запазим вярата и спомените за героичност в съзнанието си, за да живеем горди от това, че сме имали, имаме и ще имаме хиляди причини да се чувстваме богати. Богати с богатствата на България.